Добър ден от стадион Българска армия, където днес Канал 3 ще излъчи на живо контролата между ЦСК и Оборище Панагюрище. В момента най-вероятно чувате и диктора на стадиона, който обявява и приветства феновете на армейците на първата контрола на ЦСК в своя собствен дом. Нека да чуем. Нека пожелаем успех на нашите момчета, нашите любимци, дори и в В група и скоростно след 24 месеца. Сезон в югозападната В група очаква ЦСК. Това е третата проверка, която Канал 3 ще излъчи на живо. Първа за армейците на собствен терен. След броени минути ще излезе и съставът на ЦСК, воден от Христо Янев, както и отбора на Оборище Панагюрище. Но преди това ние ще имаме и наш събеседник тук в студиото. Ще помоля и господин Георги Славчев, нашият гост, да дойде до нас. Ако може да заповяда господин Славчев, спортно-техническият директор на Оборище Панагюрище, който през този сезон ще се състезава в В група. Здравейте! Първо, доста топло време тук на стадион Българска армия и едно приветстване за червените, които ще играят пред собствена публика срещу отбора, на който вие съвсем скоро станахте и спортно-технически директор. Малко повече подробности за това, ако може да разкажете и какво пръщи на отбора в първото му състезаване в професионалния футбол. Ами, времето не може да си го избираме. Такава ни е професията. Ще играем и на много топло, ще играем и на студено. Надявам се да има повече хубави мачове в първенствата. На ЦСКА пожелавам по най-бързия начин да се върнат там, където им е мястото, в А група. А за нашия отбор тепърва предстои така да се надявам, че ще е по-кратко минаването от аматьорския към професионалния футбол. Целта ни е първата година да може да направим приличен отбор, който да е така в Б групата да играе важна роля. И много важното, най-важното, което е да можем да направим базата, за да почнем да развиваме и детско-юношеския футбол. Ако трябва да го гледаме така, Оборище Панагюрище ще играе в професионалния футбол. ЦСКА пък попада в аматьорския футбол. Вие сте играли за ЦСКА, имате и дубъл с червените. Как приемате това, което се случва? В плюс ли е по някакъв начин за развитието на футбол от най-долните основи? Ами, последните години това, което се получи, тези отпадания още в първия кръг от непретенциозни отбори поради една или друга причина, мисля, че ЦСКА не заслужава това ниво, което е в момента. Смятам, че с новото ръководство, което е в лицето на господин Ганчев, смятам, че няма да има никакъв проблем ЦСКА да се върне. И според мен това е най-добрият начин да се изчистят нещата и да се почне в А група на чисто. Как виждате и отбора, който съставяте и Оборище Панагюрище? Имате нов треньор, Валери Дамянов бе освободен. Ще има ли още нови футболисти преди началото на първенството? Как ще изглежда? И след това документирате и ЦСКА. Ами, да, той не е нов треньор, защото той е бил и в Б група, така или иначе местно момче, което са му ясни нещата в състава на Оборище. Надявам се съвместно и с моя помощ и с помощта на спонсора, който знаеме лицето на Сарел Медет и на господин Цуцорков, смятам, че няма никакъв проблем когато реши отбора да влезне в А група. Така или иначе, може би ще има от тук нататък, ние няма да търсиме количество, ще търсиме качествени футболисти, може би 2 или 3 попълнения, които да дадат така по-добро ниво на отбора, за да може да играем на добър футбол. Сега, докато слушаме и химна на ЦСКА, може би някои думи за това, което ще прави Христо Янев, който доскоро бе футболист, а сега вече взема наистина доста отговорен пост, да си треньор на ЦСКА не е лесно. Как бихте коментирали това, което се случва в момента спортно-технически? Ами, аз му пожелавам успех на Ницо, той е младо момче, наистина. Трябва при него нещата много бързо трябва да преминат от спортист, от футболист към треньорството. Смятам, че много е важно да се изгради един колектив и в треньорския щаб и като отбор, който наистина да го слушат и да правят това, което им казва. Мисля, че, пак казвам, собственика на ЦСКА, след като му е гласувал това доверие, значи е видял нещо в него и мисля, че с двамата ще успеят да върнат ЦСКА там, където има място. И стартовите състави, може би съвсем накратко коментар върху състава на Оборище Панагюрище, който днес ще вземе участие. Това ли ще бъде и
да кажем, основният, който ще се състезава в Б група. Ивайло Яначков, Адемов, Димов, Василев, Димитров, Никола Иванов, капитан, Коян Цветков, Ели Маркес, който през миналия сезон игра, Каптиев, Нетов и Окечукво. Ами, вижте, няма всеки един от тези футболисти дали почва този матч или е в резервния състав, трябва всеки матч да се доказва. Няма тук някой, който да е на 100% сигурен, че ще бъде всеки матч титуляр. Ако той не показва на терена необходимите качества, трябва да се сърди на себе си. Това сме се разбрали с треньора, че няма да правим компромис на никой и просто искаме отбора на оборище наистина да е отбор, който да е пример в Б група. Първоначално, след това защо не и в А група. Да кажем и за ЦСКА, Стоян Колев, ветеран, който и също зае треньорската професия, Ангел Грънчев, Александър Бранаков, Чурбаджийски, Миленки Карин, Борис Галчев, Владислав Озунов, Николай Цветков, Александър Александров, Павел Говолов и Костадин Хазуров. Футболисти, които и в професионалния и в аматьорския натрупах опит. Това ли е пътя, който трябва да следват всички отбори, независимо в кой ешелон са? Ами това са футболисти, които няма какво да ги коментирам. По-голямата част от тях са играли и дори в чужбина, и играли са в А група. Затова казвам, че ако те изпълняват задачите и се хвърлят на 100%, защото няма да им е лесно, дори в Б група, ако подценяват отборите, ще имат проблеми. Но ако играят техната си игра и техния футбол, който могат, аз мисля, че няма да имат абсолютно никакви проблеми. Смятам, че това наистина е след като са приели. След като има покана от такива отбори, независимо дали са в В група или са в окръжна, ЦСКА и Левски са си отбори, които трудно можеш да откажеш на такива отбори. Плюс това в тази ситуация аз смятам, че те играят, повечето играят и заради името ЦСКА и затова смятам, че по най-бързия начин ще успеят да се върнат в А група. През миналата година излучихме В група, така ще бъде и през този сезон. Според вас, виждате ли огромна разлика в прехода от В в Б и вече от Б в А? Всичко зависи от самите футболисти и от самите треньори. Ако те се раздават всеки матч както трябва и играят красив футбол и резултатен, смятам, че няма да има проблеми. Но ако мисля, че така с едно махване на ръката ще минат от В в Б група и от Б в А, просто трябва да го забравят колкото се може по-бързо. И споменахте един от висшите си отбори Левски и днес стартира и първенството в А група. Първенство без ЦСКА и Локомотив София. Как би изглеждало? Какво смятате, че ще се случи през това първенство? Ами, наистина не е приятно. Аз винаги съм го казвал, че Левски и ЦСКА трябва да са, когато Левски и ЦСКА са силни и когато играят в А група, тогава и националният отбор наистина е по-качествен и когато и в момента и ЦСКА и Левски не са на нужното ниво. ЦСКА играе в В група, Левски с селекцията, която показват и проблемите, които и те ги имат, и те не са отбора, който беше от преди години. Така или иначе и двата отбора им пожелавам по най-бързия начин да се стабилизират, да се оправят и да показват и хората искат да виждат тези два отбора, такива, които са ги виждали преди години. Ще се бори ли оборище Панагюрище тази година за място в елита или сега ще израствате, пък за по-напред ще се мисли за следващото стъпало? Ами, тя има една приказка: апетит идва с яденето. Ние наистина искаме тази година да направим един стойностен отбор, да си направим базите и след това вече ще преценяваме. Ако имаме възможност, финансова стабилност, която аз мисля, че няма как да нямаме в Панагюрище, може да атакуваме още следващата година, да атакуваме и А група. За разлика от А група и от В група, Б група остава на тъмно, скрита така за почитателите на българския футбол. Това доколко пък е минус, нека така да отворим и тази тема, защото сега В група ще може да бъде наблюдавана от цяла България за втора година. А група постоянно се гледа, но Б група остава някакси скрита. А там има доста здрави отбори, които с намаляването на формата на шампионата нямат все още мястото, което имаха преди в елита. Ами, наистина с това, че ЦСКА и Локомотив ще играят във В група, наистина тя може би ще е по-гледана отколкото А група. Но надявам се и в Б група да се получават така интересни матчове и с играта, която ще показват отборите, да привлекат вниманието и на телевизия, и на медии, да се заговори повече за Б група. От една
заключение днес ще се получи един празник за феновете на ЦСКА. Виждаме, че трибуните се пълнят. Какво послание бихте отправили за българския футбол през този сезон? За зрителите на канал 3, които ще гледат било то любимия си отбор ЦСКА или своите любими отбори в 4-те В групи? Ами, пожелавам на феновете да гледат много качествени матчове и да подкрепят отборите си наистина, защото те имат нужда от подкрепа, не от това, което се случваше през последните няколко години, постоянно напрежение, проблеми. От това не печели никой. Затова, за да има добър футбол, трябва да има подкрепа от публиката, да има подкрепа към тези момчета, които излизат да играят, и тогава нещата се получават. Благодаря ви, желая ви успех! Благодаря. Сега се прехвърляме към началото на матча. Вече и двата отбора излизат на терена с коментара на Кирил Улев и Боян Денчев.